Братле, ако не си чувал за YK11, време е да чуеш. Това не е просто някакъв сарм. YK11 работи малко по-особено. Той блокира един протеин в тялото, който се казва миостатин, а миостатинът е нещото, което ти спира растежа на мускулите. Реално природата е сложила тая спирачка, за да не ставаме прекалено яки. И точно тук идва YK11, маха спирачката и ти дава възможност да растеш както си трябва. На него усещането е много различно. Чувстваш се стегнат, як, мускулите стоят твърди, възстановяваш се като звяр, не те боли, не се влачиш, имаш сила и издръжливост като никога досега. Има едно проучване от Япония, което доказва, че YK11 наистина вдига нивата на фолистатина, а фолистатинът директно спъва миостатина, точно както трябва. Ако търсиш нещо, с което реално да усетиш разликата в залата и да виждаш как дрехите почват да ти опират, YK11 е страшен избор. Само за хора, които наистина са готови да вдигнат нивото си